Уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми господин кмет на община Червен бряг, скъпи съграждани, дами и господа, родолюбиви българи, в историята на България има една дата, която всеки българин произнася с вълнение. 3 март 1878 година. Денят на националното ни освобождение от петвековното османско робство. Денят на гордостта ни от величието и героизма на българският народ. На преклонението ни пред подвига на руските войни. Ден на жадуваното освобождение. Незабравима дата. Дата свещена, изстрадана, чакана столетия. Вече 138 години отбелязваме възкресението на един народ, чиято висока самобитна, духовна и материална култура бе подложена на унищожение. Пътят до свободата преминава през окървавените въстания и завери, през словото на апостола, през Батак и Вола, Плевен и Шипка, през много рани и сълзите на хиляди майки. Това е денят, който много поколения са очаквали на празно през живота си стотици години. На 24 април 1877 година руското правителство обявява война на Турция. В град Кишинев се сформира българското опълчение. Хиляди български патриоти, селени, занаятчии, интелигенти с ентусиазъм се записват доброволци. До края на месец май 1877 година личният състав на опълчението, поверено на генерал Столетов, достига 7444 души. Делегация от град Самара подарява опълченското знаме. На 27 юни през нощта частите на 14-та пехотна дивизия под командването на генерал Драгомиров форсират река Дунав при Зимница, Свищов. В своята заповед до бойците той казва: братя, нас ни назначиха най-първи да извършим преминаването на река Дунав. На нас гледа цяла Русия. Помнете, братя, че за нас нищо средно няма. Или отвъд Дунава, или в Дунава. Така се постига пълна изненада на турското командване, което решава, че руските войски ще форсират реката в района на Никопол. И главнокомандващият турските войски Абдул Керим Паша заявява по време на своето пребиваване в Свищов: по-скоро на дланта ми косми ще поникнат, отколкото те, руснаците, да се приправят тук, през Дунава. Стъпвайки на българския бряг, руската армия се разделя на три отряда – преден, източен и западен. Задачата на предния отряд е да освободи старата българска столица Търново, да овладее старопланинските проходи и да настъпи в Южна България. Само за три дни руските войници и българските опълченци преминават през трудно проходимия Хаим-Боаски проход. В хода на войната Шипченския проход се превръща в важен стратегически пункт. През август 1877 година по-малко от 6000 руси и българи под командването на генерал Столетов отблъскват яростните пристъпи на 30-хилядния корпус на Сюлейман Паша и с помощта на генерал Столетов не позволяват на турските войски да овладеят прохода и да излязат в тила на главните руски сили. Западният руски отряд има за задача да освободи Никопол и Плевен и след това да настъпи към Балкана. Боевете за освобождението на Плевен
минават по знака на три штурма, блокада и капитулация на армията на Осман Паша. Боевете при Плевен предизвикват необикновен интерес. Градът се превръща в арена на най-кръвопролитните сражения в хода на войната, част от които са се състояли и в района на Телиш. Рамо до рамо с руските полкове в третия штурм на града участва и младата румънска армия, която получава своето бойно кръщение и покрива знамената си със слава. През време на руско-турската война българското население съдейства на своите освободители непрестанно и по всички фронтове. Българите участват като разузнавачи, преводачи, водачи през непознати местности, снабдяват с храна и боеприпаси. Героичното зимно преминаване на Балкана се извършва в три направления – при Арабаконак, Троянския проход и в района на Шипка, Шейново. Зимата е сурова, но като от Прищина река, руската армия продължава своя походен марш към Цариград. Врагът е разбит при София, Шейново, Пловдив. Стремителното настъпление заставя портата да подпише предварителни условия за мир в Одрин. А на 3 март 1878 година е подписан историческия Сан-Стефански мирен договор. Освобождението на българският народ било извоювано с цената на хиляди свидни жертви. Там, където са се водили кръвопролитни битки, където народът радостно посрещнал своите дългоочаквани освободители, по долини и хълмове, по градове и села са издигнати стотици белокаменни паметници на народната признателност. От Дунава през Плевенската равнина, по урвите и скатовите на Хайдушкия Балкан, в столицата на нашата родина, по хлебородна Тракия и красивите Родопи, малки и величествени паметници напомнят кои са нашите освободители и защо народът ни е пял и пее песни за тях. Над 450 паметници пръснати в цялата страна, от които над 100 се намират в нашата област. Във всеки от тях се крие един конкретен разказ за страшни битки с вековния поробител, за десетки и стотици герои, за безпримерен героизъм. На тях обикновенно се дават имената на загиналите офицери, броят на падналите войници и подофицери. Обикновени имена и цифри, а зад тях виждаме необикновени герои, скромни войни, които в името на свободата дадоха най-скъпото – живота си. Живеели, живеят и ще живеят с този ден българи и руси, докато ни има на света. Докато датата 3 март съществува в календара на времето. Кукичетата и мощното ура на освободители и освободени не могат никога да увяхнат. Днес към нашите молитви се присъединяват и всички родолюбиви българи, които с благодарност и признателност отдават почет пред паметта на загиналите за свободата на отечеството ни. Вече 138 години тази светла дата вълнува всичко, отгледано под небето на България. Иначе и не може да бъде. Нека я почетем достойно и със самочувствие. Честит празник, България! За приветствие давам думата на кмета на община Червен бряг, инженер Данаил Вълв. Уважаеми съграждани, уважаеми гости! Днешният ден всеки българин свързва със свободата. Със свободата, която нашите предци, въпреки петвековното робство, се бориха за нея,
и успяха да я постигнат. Разбира се, това трябва да бъде и извор на национално самочувствие и гордост. Нашите деди и бащи устояха тази свобода и възстановиха държавата на българите. Разбира се, на днешния ден ние трябва да дадем точна сметка и почет към всички загинали за тази свобода. За хилядите знайни и незнайни редови войни, руски, белоруски, украински, финландски и румънски бойци, които заедно с нашите опълченци се бориха и хиляди от тях оставиха живота си по полетата на България. Вечна да бъде тяхната памет, никога те няма да бъдат забравени, а ние да се гордеем, че сме наследници на уния българи. Честит празник, дами и господа! Постъпил е поздравителен адрес от кмета и жителите на Таганрог, побратимен с Червен бряг. Уважаеми господин Вълов, кмет на община Червен бряг, поздравявам вас и жителите на общината с националния празник 3 март, ден на освобождението на България от османско иго. В Русия помнят, че с България ни свързва не само православната вяра и славянската писменост, но и съвместната борба за независимост на българският народ и победата в руско-турската война 1877-78 година. Продължавайки добрите традиции на дружба между нашите народи, град Таганрог ще се радва на бъдещо сътрудничество с културни и други такива с града, побратим Червен бряг. Използвайки случая, каним Червен бряг да участва в нашия втори международен проект «Наследството на Кирил и Методий в съвременния свят». Изпълняващ длъжността кмет на Таганрог Лисицки Андрей Владимирович. Уважаеми съграждани, следва възстановка на легендата за Вълкашин войвода, представена от сдружение Свети великомъченик Георги Победоносец, град Луковит. Сме едно стихотворение на наш съвременник поет, наш приятел и член на сдружението Балчо Балчев. Стихотворението се казва «Баладично писмо». Днес коласахме щетата байо, за лудо затрихме момчетата, за лудо избряхме Българио, като псета ни клаха. И нека, рубува си роба рубията, че що са за роба пет века, що мовчари стадата си криеха и сочеха подли пътеки. Зато или главите ни гордия надолски джелати побиваха и цяла нощ клета околчица мълчалива кръвта ни побиваше. Че ден бе, към тяха челата ни, дълба ги оловото жешко, и зурвите псуваше вятъра, турлици се виеха тежко. Избъднах молитвата, спяха телата ни, пърцеливи, низвергнати, диви, и ни кълняхме и плачехме, дяконе, ще възкръснат ли в българско живите? По-мъртви от мъртвите, мили народе, оживи от живите, робе и скоте, ние пак ще превземем с гръм парахода и пак ще загинем. Подписвам се, Ботев. Браво! Затри се всяка надежда у хората. Вече 300 години, как Турчин гази българска земя и Христова вяра, разбягаха се хората и спокриха се в горите. Горни Луковит, мюсюлманските къщи се изравниха по брой християнските. Времената бяха страшни. Ура!
страна, унази малка светлинкашка, и отежняваха дните им пред Бога, като на слънце не изгряваше за българския род. Вече 12 години, как вълтеше им, зла нощ е вълчано. А той, като на стадо овци, се спуска и винаги взима това, за което е дошъл. И тръгна из народа думата за вълчан войвода, за крилника. За пиета, да запряха от тези на Данаила. Съдиха го, лоша усъдиха. Рече някой, той е Божи човек, не бива страхта му да се скърни. На заточение да го пратим, преди арбети. Ведоха от тези на Данаила. И не знаеха, че Вълкашин още е вълчан наричан, с другари пъти ме преварнил. Остра сабия извадил, с пушка бойния премерил феса турски, погански и за кръв неверна женен. И ето на, от гората задали се за птиите, склетил и пробута пушка, и втора, и трета. Звой се просто личко медло. Тя гората от пушки, от бойки и клетки турски. Който при хубави очи, молитва в край, стоеше на сръбитката. И отвърши него лукто шумено от сръбитката, да го оцели трябва. Тук от корема, и се свлече на колена. Като видя това Вълкашин, Кутев си се спусна с гола сабето за птиите. Наравно с него излетяха и благарите му, за святката от клиента, екляха пистолетни изстрели. Бързината се препъната падна, поне че да стане, но куршум го прониза и повече не мръц. Асея се дима под битва. На поляната се сбраха юнаците, а сред тях Вълкашин и Натанаил. Помагаше войвората на отеца да се изправи на ноги и оглеждаше загрижен раната. Подхванаха отеца двама четници, а Вълкашин пукна за биле другара си да отърве от лютата рана. И ето, така стана това. Успя Хайдутина да отърве другара си. Разказват, че още години имали и още много подвизи извършили. Разказват, че минали нататък Балкана и от тук вече нишката се губи на време. Хайде, дигайте се на хорот. Абонирайте се!